Представи си батерия, която може да работи повече от 1000 км с едно единствено зареждане, без да бъде повлияна от студ, жега или лоши пътища. Това не е сън, а реалността на новата твърдотелна батерия на Тойота, която предизвика огромно вълнение в цялата индустрия на електрическите автомобили. От една страна Илон Мъск и Тесла правеха изявления за собствените си клетки 468, а от друга страна Тойота тихо написа история. Сега, след като прототипът беше показан пред всички, дори Илон Мъск беше изненадан. Батерията 4680 на Тесла изобщо не може да се сравнява с тази технология. Това не е просто батерия, а революция, която може едновременно да реши трите най-големи проблема на електрическите превозни средства – пробега, времето за зареждане и живота на батерията. Дали това означава края на господството на Тесла? Сега Мъск ще бъде принуден да промени плановете си и Тойота наистина ще стане новият крал на електрическия свят. Отговорът е да, но е много важно да се разбере историята и технологията зад това. Преди да опознаем революционната батерия на Тойота, нека хвърлим поглед върху сегашното положение на компанията на пазара на електрически автомобили, защото фирмата, която някога беше смятана за крал на бензиновите и дизеловите коли, сега доказва силата си и в света на електрическите превозни средства. Да, това е същата Тойота, която чрез Prius първа даде тласък на тенденцията на хибридните автомобили, но сега бързо наваксва в надпреварата за напълно електрически коли. През 2023 година Тойота продаде в световен мащаб около 150 000 напълно електрически превозни средства, което е 4 пъти повече от продажбите през предходната година. Ако по-рано компанията се фокусираше главно върху хибридната технология, сега тя бързо се обръща към напълно електрически платформи. Особеното е, че Тойота вече не произвежда само свои собствени електрически автомобили, но чрез луксозната си марка Lexus пуска и модели от висок клас, като например Lexus RZ и UX300E. Тойота заяви, че до 2026 година иска да продава над 1,5 милиона електрически превозни средства годишно. За тази цел компанията предприе редица важни мерки. В Япония, Съединените щати и Европа тя изгражда отделни заводи за електрически автомобили. Освен това се фокусира върху твърдотелните батерии и разработва нова електрическа платформа с името Debian Zero. Тойота непрекъснато напредва в областта на батериите за електрически автомобили. Ако по-рано батериите й изоставаха до някъде от тези на други компании, сега новото поколение литиеви и твърдотелни батерии се превръщат в най-голямата й сила. Изследователският отдел за батерии на Тойота е активен не само в Япония, но и в Съединените щати и Германия. Компанията публично обяви, че през 2027 или 2028 година ще започне масовото производство на твърдотелни батерии. Най-интересният аспект на новата ера на Тойота е, че докато други компании се умориха или се оттеглиха от пазара на електрически автомобили, Тойота тихо навлиза, но със своята технология и мащабируемост ще предизвика истинско земетресение. Какво представлява твърдотелната батерия? Сега, когато всички говорят за електрическите автомобили, със сигурност вече си чувал този израз, но истинският въпрос е какво точно е тази твърдотелна батерия и защо има толкова голям шум около нея. Нека го разберем накратко и просто. Повечето от днешните електрически превозни средства използват литиеви батерии. Тези батерии се използват от години и се срещат почти навсякъде – в телефони, лаптопи, скутери и автомобили. Но те имат една голяма слабост – вътрешно са крехки. Защо? Защото съдържат течен електролит. Течност, която пренася литиевите иони от единия електрод към другия вътре в батерията. Когато тази течност се прегрее, изтече или бъде подложена на голямо налягане, батерията може да експлодира, да предизвика пожар или да се повреди. Сигурно вече си чувал новини за експлодиращи батерии на електрически автомобили или за телефони, които се запалват по време на зареждане. В основата на всички тези проблеми стоят старите батерии с течен електролит. Твърдотелната батерия е просто и безопасно решение на този проблем. При тази нова технология вътре в батерията се използва твърд материал вместо течен електролит, т.е. средата, която пренася ионите, вече не е течност, а твърдо вещество, например специална керамика, полимер или дори стъкло. И какво е предимството? Първото и най-голямо предимство е безопасността. При твърдотелните батерии рискът от пожар или експлозия е почти изключен, тъй като не съдържат течност, няма изтичане, няма бързо разпространяващи се реакции и батерията издържа и на високи температури. С други думи,
Те се считат за напълно взривобезопасни и изключително сигурни. Второто голямо предимство е енергийната плътност, т.е. колко далеч може да стигне автомобилът с едно зареждане. Твърдотелните батерии съхраняват енергията по-добре, което означава, че една кола може да измине над 1600 км с едно зареждане вместо сегашните 400 до 500 км, а времето за зареждане също е изключително кратко. Новите твърдотелни батерии могат да се заредят напълно за 10 до 15 минути. Третото предимство е животът на батерията. Литиевите батерии обикновено започват да отслабват след 1100 до 1500 цикъла на зареждане, докато твърдотелните батерии издържат около 1000 цикъла без загуба на производителност. Това означава, че електрически автомобил, оборудван с такава батерия, може да работи години наред без нужда от подмяна. Четвъртото предимство е, че са по-екологични. Тези батерии са по-издръжливи, по-лесни за рециклиране и материалите, използвани за производството им, се считат за по-устойчиви. Но възниква въпросът: какъв е проблемът? Защо все още не се използват навсякъде? Отговорът е, че производството на твърдотелни батерии в момента е много скъпо и технически доста сложно. Производственият процес изисква нови, специални материали и реализирането му в индустриален мащаб все още е предизвикателство за компаниите. Въпреки това, големи компании като Toyota, Samsung и QuantumScape работят бързо върху тази технология. Toyota обяви, че между 2027 и 2028 година ще пусне на пазара батерии, които предлагат пробег от 1600 км и пълно зареждане за 10 минути. Ако това се реализира, нова революционна вълна ще разтърси индустрията на електрическите автомобили. Сега може би си задаваш въпроса защо Тесла също не преминава към твърдотелна технология. Всъщност самият Илон Мъск каза, че твърдотелната технология е много сложна и в момента екипът му се фокусира върху клетките 468. Само че тъй като Toyota и други компании ускориха изследванията, натискът върху Тесла става все по-голям. В света на електрическите автомобили първият въпрос винаги е един и същ. Колко е мощна батерията? Колко далеч стига? Колко бързо се зарежда? И най-важното, колко дълго издържа? В отговор на тези въпроси Тесла представи батерията 4680, която по онова време беше смятана за огромна стъпка напред. Името идва от размерите 46 мм диаметър и 80 мм дължина. Тази батерия беше по-голяма и по-мощна, а Тесла твърдеше, че благодарение на нея се увеличава пробегът на автомобилите и намаляват производствените разходи. По онова време тя използваше иновативна технология, така наречения безтабов дизайн, който позволяваше по-бърз поток на тока и по-малко отделяне на топлина. Тесла постепенно започна да я въвежда в превозни средства като Cybertruck и Model Y. Сега обаче, след като се появи твърдотелната батерия на Toyota, технологията 4680 вече изглежда остаряла. Цялата индустрия на електрическите автомобили беше изненадана от твърдотелната батерия на Toyota, която предлага около 1600 км пробег и само 10 минути време за зареждане. За разлика от това, батерията 4680 на Тесла все още предлага само 600 до 700 км пробег и изисква 25 до 30 минути за бързо зареждане. По отношение на живота на батерията, най-голямото предимство на твърдотелната батерия е, че не съдържа течен електролит, така че рискът от пожар и прегряване изчезва. За разлика от това, в клетките 4680 все още има течен електролит, така че рискът не е напълно елиминиран. Що се отнася до дългосрочната производителност, твърдотелната батерия на Toyota не показва спад в производителността дори след 1000 цикли на зареждане, докато производителността на батериите 4680 постепенно се влошава. Освен това, твърдотелните батерии осигуряват една и съща ефективност, независимо от времето, било то при минус 20 градуса по Целзий в снеговалеж или при 50 градуса жега. За разлика от тях, клетките 4680 се нуждаят от специална защита при екстремни температури, което в дългосрочен план може да повлияе на тяхната производителност. Всъщност, батерията 4680 на Тесла беше много иновативна за времето си, но сега, когато Toyota е близо до практичен успех на твърдотелната технология, това е предупредителен знак за Тесла. Самият Илон Мъск призна, че твърдотелната технология е изключително трудна и сложна, затова досега не й е давал приоритет. Ако обаче Toyota успее до 2027 година да произвежда тези батерии в масови количества
и да предлага автомобилите на цена, сравнима с днешните електрически автомобили, тогава технологията на Тесла ще се счита за остаряла. В момента батерията на Тойота изглежда по-добра във всички отношения от клетката 4680 на Тесла по отношение на пробег, скорост на зареждане, безопасност, издръжливост и ефективност. В такава ситуация най-големият въпрос е дали Тесла ще изостане. Пазарът на електрически автомобили се променя бързо и за да оцелее една компания в него, не е достатъчно само името или марката, необходими са постоянни технологични обновления.